Здравейте, момичета! Както можете да се досетите, ще правим маникюр. Няма да го правя върху моите ногти, защото те са къси, а ще го направя върху един изкуствен нокът. И така, нека да започваме. С ето този червен лак правим една линия по диагонал на ногтя. Изчакваме да изсъхне и повтарям още един път. Ето така. Взимаме ето такъв зелен лак. И лакираме долната част на нокътя. Повтаряме още един път. Повтарям. Ето така. Сега взимаме бял лак за рисуване. Аз използвам ето този. Правим едно кръстче ето тук в долния десен ъгъл на нокътя. Ето така. И върху него правим един малък хикс. Моята боичка малко се е скапала вече. Ето така. Взимаме едно камъче от ето тези тук. И с една ето такава обикновена клечка, става и клечка за зъби. Аз ще използвам тази. Взимаме едно камъче. Слагаме в центъра на нашата звездичка. Или снежинка, както на вас ви харесва. Ето така. Ще използвам този топ коут на Essence. И готово. Така изглежда нашия маникюр. Както видяхте, не е нищо сложно. Не съм използвала кой знае какви продукти, обикновени лакове. И това, ако сте харесали идеята ми за коледен маникюр, можете да харесате клипа, както и да се абонирате за Facebook страницата ми. Ще ви оставя линк долу в описанието. И чао, до следващия път!